Днешният ни специален гост е близък с сценариста ни Ачо Балсамаджиев, който ми е написал. Ако го представиш като секс символ или пък като част от артистична династия, ще се обърне и ще си тръгне. Затова казвам просто добре дошъл на талантливия и млад Наум Шопов. Много ми е драго. Добре дошъл. Радвам се, че си при нас. Заповядай. Ачо, нали видях какво предупреждение ми е отправил? Видях. Внимавай какво ще кажеш, защото ще си тръгне. Да, викам си, чак пък да си тръгне. Той вика, не, внимавай. Еми, дразниш ли си, като те представят така? Ами не, според мен е малко смешно. Това са някакви остаряли разбирания, които аз не се асоциирам с тях. Ми, сигурно е така. Започваме първо сега. Ще си говорим, разбира се, за откраднат живот. Ще си говорим за любов, за всичко. Но първо, че си ти дипломиране. Вече си семестриално завършил лекар, така ли е? Завършил съм семестриално, сега си карам държавните изпити. Взел съм два държавни изпита. По... Някакъв много тежък изпит взел съвсем скоро и то с отлична оценка. Точно какво беше? Така. Беше държавни изпит по вътрешни болести. Преди това беше по АГ. И сега предстои хигиена, епидемиология, професионални болести и така нататък. После педиатрия, после хирургия. Още три. Да. Всъщност ти гледаш към хирургията, нали? Това разбрах, че си избрал. Това ти се иска. Точно така. Това ми е така, основното нещо, с което искам да се занимавам. Сега съм се насочил и малко повече, вече гледам повече директно към пластичната хирургия. Това ми е основният интерес, да. Имам удоволствието да се срещам в свободното си време с доктор Енчев, където той ми показва разни неща, които той прави. Тъй, че определено съм благодарен за възможността, която имам с него и определено пластичната хирургия ми е изключително интересна. Тя ще ти е интересна, сигурно любопитна, но аз исках да те питам коя е най-тежката операция, на която си присъствал, едва ли е свързана с пластичната хирургия? Не. И въобще позволяват ли ви като стажанти по някакъв начин да се включите или не само гледате? Позволяват ни, да, позволяват ни да асистираме, потестираме, имам преди да държиме картиори, да, така, да седиме до масата, нищо съществено. Кажи ми, коя е най-тежката операция, на която си бил свидетел? Ами, присъствал съм на сърдечна трансплантация. В тази същата операция от донора взеха и бъбреци. Така че беше доста тежко, беше много продължителна операция. Това ще да кажа колко време е продължило това нещо. Ами, мисля, че около 6 часа беше, може и повече даже. Не съм сигурен, но беше много дълго и беше така доста натоварващо психически предвид някои фактори. Но да. Добре, защо избра това? Представяш ли си до масата да трябва да стоиш, да трепериш, да се за нечий живот, да чувстваш някаква огромна отговорност, защото тя в този момент ще лежи на теб, на твоите плещи? Ами не знам, медицината, конкретно хирургията, винаги ми е била интересна още от малък, но така бях израснал с идеята, че се занимавам с актьорско майсторство. Логично, да. Не бях предполагал въобще, че може да има друг път за мен. Но в един момент интересът ми стана все по-голям. Интересът ми към актьорското майсторство намаля прогресивно. Усетих, че нещо не ми стига в него и не съм сигурен, че искам да се отдам изцяло на него. И така, и насочих погледа си към медицината. Добре, след малко ще ми кажеш точно как, защото има една интересна история, в която си щял да повтаряш клас, пък всъщност си избрал медицината в този момент, но има една много кофти статистика. То не е нужно да я цитирам. Де, но колко млади лекари избират да отидат в чужбина, да не остават в България, твой поглед на там ли е отправен след като завършиш или не? Не, аз искам да остана в България. Наистина ли? Да, смятам, че в България имаме много проблеми. Но това не значи, че не можем да си го направим хубаво. Дори много от моите колеги в потока ми в момента в университета, много от тях смятат да напуснат България. Аз не споделям тяхното намерение, искам да остана тук, искам тук да уча, искам тук да специализирам, искам тук да работя. Сега, за съжаление, не винаги това е възможно. Имам предвид, че има много променливи, много фактори, от които това зависи, но основното ми намерение е да остана в България. Ти още не си се сблъсквал, предполагам, в дълбочина с здравната система. С нея повече като че ли като пациенти се сблъскваме ден, но има ли нещо, което мислиш, че е порочно, че трябва да се промени, или нещо, което да си чувал пък по света, че е много успешна практика и смяташ, че е добре и тук да се случи?
Ами до момента аз съм се сблъсквал с проблемите в медицината, за щастие основно от лекарската страна, не като пациент. И от студентската скамейка. И от студентската скамейка, да, по-конкретно. Виждам доста проблеми. Така, пациенти чакат изключително дълго време за прегледи, за изследвания. Така, в болниците се правят разни схеми, за да се точат пътеки и така нататък. Но според мен това е проблем, който трябва да бъде решен. Ако всички заминат, той няма да бъде решен със сигурност. И сигурно, дано да бъде, защото знаеш как тези здравни реформи се уж тръгват в някаква добра посока, до никъде не бъдат, но това да, няма за това да говорим сега. Интересна ми е тази история с повтарянето на класа. Ти не си повтарял всъщност, но да. Парадоксалното е, че точно тогава избираш медицината, когато си щял да повтаряш. Абсолютно, да. Щях да остана на поправка по биология. И учителката ми каза, трябва да седнеш да учиш, защото иначе просто няма да те пусна. Седнах да учи и видях, че всъщност биологията е изключително интересна, просто до момента не бях дал шанс. И оттам нататък никога не съм имал проблеми с биологията. Така да, има и химия, не само биология, идва и химията. Това беше основният ми проблем покрай кандидатстването на медицина. Това така ме колебаше дали да го направя. И в 12-ти клас изкарах една ужасяващо тежка година на уроци и по биология, ага. И по химия. Като по химия беше особено тежко, защото по химия бях пълна нула. Да, и така за щастие попаднах на добри учители, които ми помогнаха да вляза още от първото ми кандидатстване. И всъщност да, веднага те приемат, което е да. Добре. Но ме трябва да видим една реклама. Веднага след това продължаваме. Много готини неща имаме да си поговорим с теб. В компанията ни ще влезе и приятелката ти, така че ще е забавно. Пини си глътка кафе. И виждаме една реклама. Продължаваме след това. С Наум Шапов си говорим днес за медицина, след малко за актьорската професия. Сега обаче пак те връщам малко на този период, в който си щял да повтаряш. Очевидно е период, в който не си обичал много училището. Сега си се захванал с най-тежката специалност в медицината. Какво дете беше? Бях много, много мързеливо дете във всяко едно отношение. Не обичах нито да уча, нито да оправям след себе си, нито да спортувам. Така... това няма да го повярвам последно, защото разбрах, че от дете спортуваш. От дете, но примерно от 15-16 годишна възраст. А, 15... Преди това дете. Вече да. Не. Преди това бях горе-долу същите килограми, които съм в момента, само че бях с 5,5 по-нисък. Тъй, че да, съвсем по различен начин изглеждах. На какъв спорт се отдаде, че дръпна така? Ами аз влязах в пубертета. Това беше основният фактор, който доведе до това да започна да отслабвам и да се променям и да израствам. После почнах да спортувам баскетбол. Това изигра също така добра роля. Те това американски футбол и така. Сега си се отдал на, освен на фитнеса и на бягането, разбрах, в парк ли някъде, къде ние нямаме много алей за съжаление, да, с хората, които обичат да тичат. Да, обичам да тичам, не винаги имам времето да го правя, за жалост, но се старая така винаги да, когато имам възможност. Къде да ходиш, имаш ли си място или не, където... Ами, пак казвам, не винаги имам способността да си избирам поради графика си, но на Панчерево има една страхотна алея, където е асфалтирана и не са перфектни условията, но за лек крос става. Да. И е супер. Добре, виждаме те, може би, точно там всъщност. Това е в Южния парк. Южния парк ли е? Да. Аз ти предлагам сега да си поканим в компанията ни Тея, за да си говорим с нея, както се разбрахме, и за любов, но и за спорт, защото Тея разбрах, че е свързана с спорта. Добре дошла, много ми е приятно. Ей, тук се настанява и до него. Обичаш да спортуваш или той те накара да спортуваш? Ами покрай него започнах да спортувам. Така ли? Да. Той влезе за първи път в залата и аз... Покрай него общо взето. Значи ти си той, който е дърпа, като са умързеливи или не, вече и ти много искаш да се спортува? Между другото, малко или много, той ме мотивира да ходя всеки ден на фитнес.
А тя заради мен тръгна на всеки, фитнес. Чакай, да ходиш всеки, да. Всеки ден ли я караш да ходи? Не, тя не, не я така, да ходиш чак всеки ден да ходи. 5-6 пъти в седмицата. Добре. И тя ходи много често. Остава ти една неделя, казваш, да си почиваш. Да. Хубаво е. И двамата имате отношение и към храненето. Всъщност това е доброто, ако спортуваш и да се храниш разумно. Но пък аз много се радвам още на млади хора, които имат грижа към здравето си, към начина на живот. Какво значи да имаш обаче отношение според вас към храненето? Как се храните, какво правите, какво сте изключили от менюто си? Ами, нищо не сме изключили от менюто си. Така, гледаме да вместваме всичко, което ни се хапва. Са, разбира се, зависи от сезона. Не винаги си позволяваме всичко. Но в общи линии основната ни тактика е да променяме рецептите, така че да ни вършат работа. Значи, двамата сме огромни фенове на пици, на пасти и така нататък. И сме си направили наши рецепти. Например, булата от тесто е от карфиол. И сме си свикнали или паста от тиквички. Да. И при нас всичко се измерва с кантарче. Свикнали сме и от години не ни прегаси. Свикнали, какво значи това се измерва? Измервате колко ще изедете сега? Не. По време на самото готвене знаеш колко от какво се сложи вътре. И така после като го разделиш на броя порции, знаеш какво точно има в... Свикнали сме всеки това, казвам, нали, как така, не ви ли е досадно? Добре, ако ви поканя на гости, много ще ме затрудните. Ядете ли като отидете някъде или на ресторант, какво хапвате, какво правите? При нас солта също много играе роля и общо взето не ядем много сол. Това, нямам проблем, аз нямам сол. Да, добре, до тук добре ще се оправя някак си, ама наистина, ако отидете някъде... Хапваме, позволяваме си. Позволяваме си, въпрос е да... минимализираш демиджа, в смисъл, ако нали, ще се яде навън, се ядат някакви по-леки неща, салати, внимаваме с дресинга и така. Нашия сценарист, с който сте приятели, Ачубал Самоджиев, не е най-голям фен на здравословното хранене. Ако му идете на гости, с какво ви храни и въобще ядете ли, позволявате ли си някога там да хапвате? Ядеме все по-често. Той готви страшно вкусно. При него се наяждаме, може би най-вкусно, защото винаги всичко е много крехко и мазничко и можеш всякъде да си... Мазничкото е полезно, искам да ви кажа, и то е много полезно. Зависи от мазничкото и от количеството. Стига сега. Още кардиология не си минала, още да кажа. Няма да говорим за това. Малко назад ще ви върна в връзката ви, защото всъщност вие не толкова назад. Вие се познавате от много отдавна, май от 10-11 години, още от училище. Или така, учили сте в едно училище. Да, 11 години сме учили. Но тогава нищо не се случва. Връзката ви се случва много по-късно. Една година по-късно. Една година след завършването ви. Да. В тунела на Софийски университет, така да кажем. Да. Как стана? Стана много случайно. Аз и един близък мой приятел тогава отивахме да си подаваме документи за кандидат студентски изпити и на излизане от тунела засекахме нея и сестра и. И така превръчаха някакви искри. И от тогава започнахме типично писане, обаче такова денонощно писане. Аха. Добре, да. И общо след един месец така поддържахме контакт. Всякакви интереси създадохме дори в този. Той те вижда с сестра ти. Да. Вие сте близначки. Да. А ние се бяхме забравили. В смисъл, не се бяхме забравили, но откакто те бяха завършили, не се бяхме виждали. Близо година. И така се зарадвахме един на друг. Но как стана тогава? Как стана е въпроса и как започна на те да пишеш, защото те са близначки. Как въобще, какво? Аз имам приятелки-близначки, които днес, ако ме питаш, не мога да намеря почти нещо общо между тях, но в началото си спомням, че си виках, божечко, аз никога няма да започна да ги различавам. Не, аз ги познавах и двете. Ние в големите класове, там от 9, 10, 11, 12, сме прекарали добро количество време заедно, тъй че се познавахме. А т.е. ти си ги различаваш, не? Да, разбира се. Те си приличат страшно малко противно на очакването. А като характери, близък ли си с сестра? И приличат ли си или са различни? Като... Значи ние с Ая сме страшно близки. Ая е близначката. Да. С нея сме страшно близки, но постоянно имаме разни конфликти, дребни здравки. Такива постоянно се... Той е съвсем добронамерено, но е доста често. Да.
Те, вие сте много млади хора, съвсем в началото на връзката ви още се запознавате с родителите си, което ми се стори много нетипично, защото по принцип младите хора започва една връзка, въобще не възлагат кой знае какви надежди и във времето понякога се случват нещата да станат сериозни, всичко да се развие по различен начин, но защо решихте да направите такава крачка? Това някак си изглежда, вкарва връзката на, качва на една друга основа. Може би много бързо си станахме много близки с него и по естествен начин решихме, че тъй като и той е много близък с неговите родители, и аз с моята майка, по естествен начин просто нямаше как да не се запознаят. Той се запозна първо с мама на първата седмица общо взето. Имаше такава неловка, неловка среща. Тоест не е планирана първата, среща или напротив, планирана, но неловка. По-скоро беше планирана, но неловка. Както и с неговите родители, поканиха ме на вечеря. И за теб ли беше неловка среща? И за всички беше много неловко още до първия път, но бързичко така си станахме приятели. Но нека да вметнем, че ние първо, че преди това сме се познавали, след това си писахме един месец, тъй че знаехме, че имаме много общи неща, имаме за какво да си говорим. И реално първата седмица, в която започнахме реално да се виждаме така често. Често вие отивате и на море много скоро след това. Едно море може да сближи много. Да. Така и да те накара да се опознаеш. Тук пуснахме едни снимки. Те мисля, че са някакви такива почти фамилни срещи ми с истории на мен преди Маничко бяха пуснали. Тоест събирате се днес и сте истински близки. Да, събираме се с моето семейство, с неговото семейство. Често, редовно на вечери. Да. Излизаме, ходим на почивки заедно. Така че сме се сближили. Да, ето това е някаква такава среща. Голяма ми се струва. Даже Ачо е на тази снимка, между другото. Що не я задържахте да го видя, бе, колеги, Ачото? Да. Така няма нищо. Сега няма да разглеждаме Ачо, вие сте ми гости, Ачо го гледаме всеки ден. Ти каза, че е много близък. Теб ще те попитам, защото и него ще го питам, разбира се. Знам, че темата за семейството, за фамилията не му е най-любима. Ачо ме е предупредил, затова теб ще те питам. Каза, че е много близък с родителите си. Разкажи ми за взаимоотношенията им. Интересни ли са? Неговите взаимоотношения? Да. Ами и с майка си, с баща си имат много различен контакт, много силен. С баща му са точно мъжките неща. Те са и двамата са луди по техника, по коли и общо взето там им е общата тема. А с майка му пък намирам чисто в характера много общи черти. Те и двамата са актьори. Повече за тая професия ли говорите или за медицината също говорите често? Или въобще избягвате тая теми? Ами не знам, не е нарочно, но като че ли не обсъждаме прекалено много работата си вкъщи. Така ли? Да, когато се виждаме, защото вече не се виждаме толкова често, тъй че имаме други неща, за които да си говориме. Работата не е любима тема за маса и за виждания. Но техниката, колите и тези неща, казваш, приятни са. Да, това са неща интересни за нас, тъй че предпочитаме за тях. Готвите ли вие, когато се събирате, или никой не иска вашите пици с карфиол и други такива неща? Никой не ни харесва кухнята, най-вече заради тази сол, която не използвам. И аз като слушам, ще ми е интересно да опитам. Може предпочитам мои брачи да ми изготви. Ами да, Ачко гост наистина готви страхотно. Добре, не мога да го пропусна този въпрос. Знам наистина, че не обичаш да те питат много, разпитвате за дядо ти, но това е такъв човек, който... Не знам дали има българин, който да не харесва Наум Шопов и да не го е харесвал при живее. С него още възможно ли е да има отношение дядо и внуче? Това, което ние приемаме дядовците, които да глезят внучетата, да се занимават с тях, да им угаждат на всичко, или не сте имали никога такива отношения? Имали сме отношения дядо-внуче, но не са били в този най-типичния формат. Така, аз с него започнах да си общувам повече, когато поотраснах малко. Тогава реално се сближихме, започнахме да се виждаме по-често от обикновеното. Защото тогава той започваше да ни разказва разни неща от своите пътувания, от своята работа, които ние намирахме за безкрайно интересни, въпреки че
не е особено логично 15-16 годишни момчета да се интересуват от такива неща. Обикновено ги вълнуват други неща. Но начинът, по който той говореше, начинът, по който обясняваше нещата и нещата, които му се бяха случили, бяха страшно интересни за нас. Великолепен, не знам, само това мога да кажа, светла му памет. Носи ли това малко интровертното, което ние отстрани, като гледаме си, мислим, че носи и дядо му, и баща му, такъв ли е по-събран, по... затворен те. На 100% е такъв. Просто, да? Ние се смееме, защото напоследък са интроверт. Интроверт, така се базикаме, защото абсолютно затворен съм, достатъчен в една степен такава. Абе не, и ти си му нужда. Ами да, гледам да разчупвам, но по принцип си е... Не, тя ми е безкрайно необходима. Просто съм такъв, че социалните контакти често ми идват в повече. Не обичам да съм сред много хора, не обичам да си говори много, да ми е шумно. Той да говори много. Аз да говоря много също не ми е любимото нещо на света. Е, още малко ще поговориш. Ще поговориш, но след рекламата, но тя е тук, тя ще помага. Виждаме една реклама, продължаваме след това. С Наум Шопов и приятелката му Тея пием кафето си днес. Заговорихме за него, за това, че е интровертен, се засмяхте. А романтичен ли? Ами, не знам защо сякаш има вид на романтичен човек. Романтичен е и то с точно тия малките неща. След 5 години и половина все още ми остава сутрин белещици в кутиите, например за храна, които си взимаме. Слабки малки нещица, да. Ще ми вземе примерно кукиче, като се прибере. Не пропуска да ме изненада с... Добре, сега малко за негативните неща вече. Така. Скоро сте правили ремонт. Не може по време на ново жилище всъщност. Да. То е свързано с ремонт. Майстори там не може да не е имало конфликти. Аз се спомням, преди няколко години имах ремонт вкъщи. Исках да убия целия свят. Mm-hmm. Да се скарам с всички. И го правех, разбира се, не само исках. Как беше при вас? Ми, ние там се сблъскахме реално с едни огромни различия. Но пък така ефект, резултата се оказа положителен. Огромни скандали. От като започнем за цветове, за това дали ще се бладисва това или няма да се бладисва, или дали това ще бъде в такъв цвят или не. Чакай това сега. Ти би трябвало да го решиш като жена. Еми аз така си мислих. То тя и го реши. Но въпросът беше, искаш ли да бладисаме тук едно помещение. Аз казах, не бе, няма смисъл. Тя каза, добре, на следващия ден дойдох и тя беше купила латекс. Не влезах в магазина и скупихме чета, ванички, разредители. Еми, ти като и започнах. Да. Тя просто е попитала, ти искаш ли да участваш, може би. А не, ще искаш ли да... Да, така. Намерихме баланс. Той повече техниката, както е нормално, нали... Всичките тези уреди, да. Той ги избра, аз реших да заложа на джунджурики. Сега доволни ли сте? Харесвате ли това, което се е получило? Уютваме го да сте вкъщи. Страшно да сте... много. Ние много стоим вкъщи и предпочитаме там, където сме си, да си го направим максимално уютно. Така че дома си ми стана дом. Ето, все пак, нека ви оставя време, готвите си, направихте си хубав дом и излизайте да... да, ходите на фитнес, да, забравяйте. Почти всеки ден на фитнес, да. Вярно, че сте много млади, но все пак, предполагам, сте имали такива разговори, не да се случи сега, но за брак, за деца, какво мислите? Въобще за брака, привърженици ли сте на брака или като повечето млади хора смятате, че му е минало времето? Коментирали сме доста пъти и за брака, и за децата. Аз не намирам брака за нещо така задължително. Тя също не го намира, но не сме се зарекли нито да го направим, нито да не го направим. Ако усетиме, че искаме и ние необходимо да го направим, ще го направим. Те първа. Нямаме крайно отношение по този въпрос. Ачо, пак ще го намеса, но той така се... Бяхме на вечера с него и той каза, бе, женете се, бе, виж ги тия чинии. От сватбата са. Вижте тази умничка, от сватбата е. Така че... Ето, еми, слушайте го, Ачо, мъдъре, Ачо. Айде малко за Откраднат живот. Аз го чакам с нетърпение сериала, обичан от толкова много зрители. Факт е, пореден сезон, такът снимки в момента. Само да кажем на зрителите, на 27 февруари е старта на новия сезон. Те, ти
Ти как се сблъска с това, че изведнъж го връхлетя популярност покрай този сериал, защото съм сигурна, че е така. Той е много гледан сериал. Няма как веднага да не се започне да го познават, да искат да се снимат с него. Мен по-скоро ме връхлетя първо липсата му, защото ние в периода преди да започне снимки бяхме по цял ден вкъщи заедно и двамата така ни се случи. И в един момент той просто не спря да се прибира и да стои по 12 часа някъде другаде. И там всъщност ме удари по-скоро като емоция. Не толкова самия сериал или не толкова самите снимки, партньорите му. Ами липсата му, че просто през деня обичахме да правим неща, които в един момент спряхме да ги правим. На теб как ти дойде това, че те виждат, че се побутват, че те познават, че искат да се снимат с теб или... Ами... До момента всички са били супер положителни и продължават да са. Тъй, че не мога да кажа, че ме притеснява. Приятно е хората, че се радват. Не... Така. Но определено не винаги съм в състояние и настроение да си общувам с хората. Сега, това както не... разбрахме. Това не е... Ти е най-любимото. Това не е техен проблем. Затова винаги се старая да бъда вежлив. Защо се притеснява в началото? Ти си снимал преди това в чужди продукции. Кое ти беше притеснително? Ами снимал съм, само че това беше страшно отдавна. И бях забравил самото усещане. Абсолютно не се чувствах адекватен. Не бях доволен от начина, по който изглеждаха нещата. И исках да стават по-добре и по-добре и да работи по въпроса. Uh-huh. Така че... Та. Сега доволен ли си от работата с тези хора в този сериал, от това, което се случва? Смятам, че винаги има какво да се подобри, но нещата са задоволителни. Ех, леле! Аз смятам, че си прекрасни нещата и ти, нали? Така е, да. Да. Намирайте време много да, освен за фитнес, за което намирате време, и да пътувате, защото разбрах, че много, много обичате. Дано ви остава време, стискам палци на изпитите, всичко да мине по най-добрия начин, да бъдете заедно и да се обичате. Благодаря ви за това гостуване. Благодаря. Даваме думата сега на Марина да чуем малко какво ще има в обедната емисия новини. Марина, здравей! Здравейте! В момента сапьори претърсват имота на мъжа, който се барикадира и стреля по полицаи вчера. Открити ли са мини? Отговорът на живо. Следим и друга важна тема. Освободиха майката на 3-годишните близнаци, приети в тежко състояние в болница. Какво обаче се случва с децата? И още парламентът с един заместник-председател по-малко. За дебатите и гласуването на оставката на Валери Жаблянов ще се включим пряко от Народното събрание. Тези теми, но и още, започваме след малко. Ще гледаме Марина. Благодаря ви още веднъж. Ние ти благодарим.